8 отбора се включиха в третото издание на турнира. Състезанието се проведе на стадион Георги Бенковски в Пазарджик. Тази година са 8 отбора, като сме ги разделили в две групи по 4 отбора. Отборите на Берое, Стара Загора, отбор от София има, бригада Димитровград, Велико Търново, пловдивските грандове Ботев, Локомотив. В спор за първото място на финала се срещнаха отборите на Национал София и Болярчета Велико Търново. Софийският тим спечели мача с резултат 4-0. В малкия финал за третото място децата на Берое Стара Загора надделяха с 5-0 над връстниците си от бригада Димитровград. Домакините от детски футболен клуб Орлета заеха 6-та позиция в крайното класиране, след като в мача за 5-то и 6-то място завършиха наравно 1-1 и след изпълнение на Дуспи отстъпиха на Ботев Пловдив. В двубоя за 7-то и 8-то място Локомотив Пловдив победи Ферион София с 6-0. Целта основна на турнира е да развием като цяло футбола при децата. Това е основната ни цел, защото има една голяма нужда от развитие на млади таланти в нашата държава и няма нищо по-хубаво това да има такива турнири. Какво показват вашите наблюдения? Има ли талантливи деца, в които виждаме бъдещите герои на България? Меко казано бих казал, че има страхотни деца. Не само на нашата територия на Пазарджик, но и турнирите, които сме участвали с цялата ни държава. Има невероятни таланти. Въпросът е да осигурим така необходимите бази и методики на работа за развитието на тези деца. Призьорите в турнира бяха наградени с купи и медали. Раздадени бяха и 5 индивидуални награди. За най-добър вратар беше избран Стефан Смъркалиев от Ботев Пловдив, а за най-добър защитник Денислав Георгиев от Болярчета Велико Търново. Призът за най-добър халф беше връчен Алекс Местов от Локомотив Пловдив. За най-добър нападател бе определен Любомир Аспарухов от Национал София, а най-полезен играч стана Николай Гигов от детски футболен клуб Орлета Пазарджик.